на разпространението в Модерно предградие. Наш таен клиент, който ни е донесъл листовките, събирани за периода от 1 май до 18 юни. Първо попадаме на Била, която е била получена на 18 май, самостоятелно. Виждате листовка с 16 на страници. Следващото, на което попадаме, е специфично само за този район. Китайски ресторант Жу и Цантин. Солово разпространение. Самият ресторант се намира в западната част на София, близо до Рамстор, не толкова близо до Модерно предградие, но са представили, че оттам имат клиенти. Модерно предградие е получена също листовка на медико-дентален център Орион, който си описал услугите, които осъществява. Медико-денталният център се намира в Люлин 10, което е близо до Модерно предградие. Логично малка семпла листовка. В Модерно предградие виждаме ресторант Феникс, пак някакъв локален търговец, който на 26 май е разпространил листовка. Той се намира в Модерно предградие, точно е разпространено на място, където трябва. И една брошурка на Модерно предградие на магазин за велосипеди, който се намира в Люлин 4. Това е за Модерно предградие за периода на 1 май 18 юни. Мониторинг на Виапост.